Бюджетната комисия на Европейския парламент одобри в сряда 2,26 милиона евро помощ за наводнените райони в България през 2017 година. Парите са отпуснати от фонд Солидарност и са част от по-голям транш от общо 34 милиона, които ще бъдат насочени към други държави, пострадали от природни бедствия през миналата година. Това са Гърция, Полша и Литва. С 31 гласа за и нито един против или въздържал се, Комисията по бюджети на Европейския парламент одобри от пускането на средствата. Подкрепата за нашата страна ще покрие разходи по възстановяване на инфраструктурата в област Бургас, пострадала от наводненията в края на 2017. Евродепутатът от ГЕРБ ЕНП Андрей Новаков постави искане за съкращаване срока за отпускане на средствата, което също беше единодушно подкрепено от колегите му в комисията. Преди решението на бюджетната комисия да бъде окончателно изпълнено, то предстои да получи зелена светлина и в пленарна зала през септември, а след това да бъде одобрено и от Европейски съвет.